Искам да се стимулирате играчите. Как ще викате, какво ще правите сега ваша роля? Аз съм стимулатор, тихо ще. То вие? Топ ще имате ли? Да. Засичам времето. Последния спира хронометъра. 2, 1, старт! Чакай. Пускай Даша. Ай, няма на това. Пускай. Да, готов си. Тичи. Да. Пускай. Тръгвай. Дай ръката наляво. Наляво ръката. Още. Давай наляво. Давай. Ай, мини малко назад ръката. Назад. Надясно. Ай, пускай. Ай, давай другото. Наляво. Наляво. Надясно. Назади. Тук. Не. Дай няма. Тук. Не, дай наляво. Назад, надясно малко. Ай, пускай. Ай, бягай. Чакай сега, малко напред, ела. Малко напред. Надясно. Наляво. Наляво. Към тебе. Малко към тебе още. Надясно, мъничко. Пускай. Малко към тебе. Пускай. Да. Пускай. Стоп! Вършавай се топчетата. Дай на малко назад. Малко напред. Давай. Пускай. Дай другото. Дай още едно. Добре, тръгвай да тичаш. На белите. Толкова? 27. Отбора на белите. Общо време за изпълнение 20 минути и 59 секунди. Да. Наказателно време минута и 30 секунди. Крайно време 22 минути и 29 секунди. Общ брой вкарали топчета 27. Отбор на червените лъкчета.
Общо време на изпълнение 20 секунди и 50. 20 минути и 50. Наказателно време 8 минути. Крайно време 29 и 20 секунди. Общ брой вкарани топчета 25. Обявявам крайния победител. Стрелците!